Антон Чавдаров и за това видео. А сега продължаваме темата тук в студиото. Ще си говорим за тъмните модели и как ни принуждават да купуваме. Цитирам Европейския потребителски център, а он там ни гостува и Соня Спасова, която е тук при мен в студиото. Здравейте, госпожо Спасова. Радвам се, че сте тук. Здравейте. Благодаря за поканата. Винаги е полезно, според мен и нашия екип, да говорим и да алармираме за подобни тъмни модели, защото, навярно, всеки един от нас, дори веднъж в живота си, попадал в такава ситуация. В вашата разработка, образно казано, казвам го на нашия журналистически език, вие така разглеждате тези тъмни модели. Какво трябва да знаят хората първо, когато се насочат към една покупка и какво представляват на практика тези тъмни модели в конкретика вече да ги разиграем с вас тук? Така както завърши репортажа, винаги е необходимо да има внимание. Аз бих добавила малко повече внимание, особено ако пазаруваме онлайн от непознат за нас електронен търговец и до сега не сме го правили никога, защото тези тъмни модели въздействат така на хора, които са по-скоро неопитни или пък, да кажем, са нещо разстроени, защото много често импулсивните покупки могат да бъдат породени от неприятна или пък напротив приятна ситуация, т.е. нещо, което се случва емоционално при нас. Да. И компенсираме с шопинг терапия, както например, му казваме. Да. Например, дали ще бъде шоколад, дали ще бъде нова рокля, това може да бъде една импулсивна покупка, която са ни помогнали да извършим много набързо и може би не винаги осъзнато тези тъмни модели. Това са на психологически и маркетингови трикове, които така ни принуждават да купим нещо, което може би не искаме или пък нямаме нужда точно в този модел, точно в този момент. Или, например, ще ни струва повече, отколкото сме предвидили да дадем. Това са различни варианти, в които ние наистина купуваме, без да сме преценили достатъчно добре ситуацията и без да сме обърнали достатъчно добре внимание и на други продукти и други услуги, които се предлагат на конкурентни сайтове. Как обикновено се случва това? Понеже преди да влезем в разговор, имахме възможност буквално за няколко секунди да си споменем една на друга няколко такива примера, защото аз се замислих какво би следвало да бъде определено като тъмен модел. Например, казахме оферта, която изтича след броени това минути, часове. Това е най-популярната, вероятно, възможност за въздействие. Има само 3 броя, последни бройки, последни стаи, последна възможност. Имате само 5 минути, имате само няколко секунди, за да вземете това решение и да купите. Тоест, това е една преса, която въздейства върху съзнанието на потребителя и той смята, че това ще бъде сделката на неговия живот и съответно, ако не пристъпи към плащане и към купуване, той ще бъде, в смисъл, ще пропусне тази сделка. Сега ние знаем, че това не е незаконно. Това не е незаконно. Абсолютно спокойно могат да го правят търговците. Въпросът е доколко и как въздейства върху решението на потребителя да купи съответната стока или услуга. Защото ако е дадена пълната информация, ако тази информация е вярна, то тя ще му позволи на потребителя да вземе съответно своето реално и адекватно решение за покупка. Ако обаче тази информация е малко преувеличена, малко така пресилена, то тогава той няма да вземе аргументирано решение за своя потребителски избор. Сега, обмислят ли се някакви мерки или някакъв допълнителен регламент по отношение на тези тъмни модели, както ги наричате, на европейско ниво? Нещо, което очакваме да се случи в нашата страна като алгоритъм на работа. Да, в момента предстои да бъде да влезе в сила директива на европейско ниво, която регулира рекламните послания или по-скоро така дава насоки. Рекламните послания, включително и тези тъмни модели. Другите рекламни послания имам предвид това да бъдат обявени ясно и точно кога продуктите, например, са направени от екоматериали и наистина дали целият процес е свързан с екопроизводството и всякакъв вид така зелена тематика, която е включена в информацията по отношение на производство на даден продукт. Ще има ли, да очакваме ли да има тотално преформация на начина, по който се предлага един продукт или едно преживяване или една почивка в интернет. Тоест, ще продължим ли да виждаме онзи таймер, който ни отброява, че остават един ден, 20 часа и
не знам си колко минути и секунди до изтичане на оферта. Всичко зависи от това доколко те решават да дадат парите си при едни такива оферти. Тоест, докато има хора, които купуват и които се съгласяват на една подобна проява и една подобна реклама, то и търговците ще го предлагат. Пак казвам, това е техен трик, тяхно решение, за да могат да продадат пък своите услуги. Въпросът е наистина да се намери баланса между това потребителят наистина да намери своята най-изгодна оферта и търговецът да не нарушава законите. Преди години много пъти сме си говорили за това колко хората все още нямаха доверие в институциите. Не им се занимаваше, буквално и жаргонно казано. Къде ще ходя сега да подавам жалба? Тази бюрокрация ще ме влачат от едно гише на второ, на трето, пък ако някога изобщо получа отговор, нямаше никакво доверие в институциите. Говоря и за КЗП, и за сега Европейският потребителски център, като там вече не съм запозната в така детайли каква обратна връзка имате вие с потребителите. И затова ми е интересно да ми кажете, променят ли се тенденциите, имат ли доверие хора, заливат ли ви с обаждания, с сигнали, с жалби. Изобщо функцията на Европейския потребителски център може би е важно да изчистим, защото в никакъв случай не го сравнявам с КЗП. В последните години има увеличение, което е като тенденция, се запазва по отношение на жалбите и на хората, които се обръщат към нас. Ние е важно, може би, да се уточним. Ние можем да помогнем, когато потребителите, независимо от тяхното гражданство. Те живеят в България, може да са временен период, в който живеят в България, но трябва да живеят в България и да имат проблеми с търговец извън България в рамките на Европейския съюз, Исландия, Норвегия и на този етап все още работим и с колегите от Обединеното кралство. Тоест, ние сме част от мрежа, работим винаги с партньорски център и сме съфинансирани от Европейската комисия, т.е. сме създадени по един модел, за да можем да помагаме точно при трансгранични потребителски казуси. Т.е. извън България? Извън България, да, в рамките на Европейския съюз. Ако аз поръчвам от сайт от чужбина, попадам ли във вашия таргет на евентуално недоволен потребител или измамен? Или... Абсолютно, стига този сайт да е в регистриран, неговото седалище, неговата регистрация да бъде на фирма в Европейския съюз, Исландия, Норвегия или Обединеното кралство. Може да се обърнете към нас. Нашите услуги са безплатни. Нещо, което искам да подчертая, е, че ние сме достъпни по всякакъв формат. Тоест, основно приемаме жалбите си онлайн. При нас няма разкарване кишен. Да. Ние самите сме съвсем малък екип, така че няма къде да препратим потребителя, когато дойде при нашия офис, защото имаме и такива потребители. И сме, разбира се, достъпни, откриваеми в различните социални мрежи, ако някой потребител има нужда от така бърза консултация с нас. Много ви благодаря, госпожо Спасова, че бяхте тук. Надявам се, уважаеми зрители, за вас да е била полезна тази информация, която споделихме. И да, Европейският потребителски център е достъпен за всички нас. Хубаво е да има такива минути в ефира, в които периодично да напомняме това и да си търсим правата в крайна сметка, защото и това е вашата дейност като функционалност. Важно е да знаем нашите права, да. И съответно да знаем как да ги защитим. Благодаря ви много. Изпращам ви на живо от студиото, защото нямаме рекламна пауза и преминаваме директно на другата тема. До нови срещи. Успешна седмица да